Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви покажа как да си направим такова цвете. За това са ни необходими ето тези, да изрежем и листенца, боя ще ни трябва, зелена и лилава за тази цел. За горните цветенца изрязваме ето две такива формички. Ето, първо се изрязва един квадрат, който го прегърваме на 4 и след това рисуваме и изрязваме. Получихме ето две. Така, боядисваме го с лилаво и получихме ето тези за цвета.